Мария, казах, че този проклет Сатурн пак прави някакви транзити напред-назад. Какво се случва тази седмица? Проклет Сатурн. Всички много се плашим от Сатурн. А всъщност той е големия учител в природата. Истината е, че благодарение на него всъщност ние градим нещо, така или иначе, в живота си. Може да е трудно, може да е бавно, да се съобразяваме с авторитети. Той е свързан с ограниченията в нашия свят. И този така важен Сатурн за нас, а не проклет, всъщност от днес се връща обратно в знака Козирог. Той почна да се движи ретроградно. За малко беше във Водолей. Аз стига съм градила. Аз малко май... козирози да поградя. От май те горките козирози две години градат по принцип. Така че това е общо взето последния транзит на Сатурн през Козирог. И той започва сега с ретроградното движение, което беше от май. Вървейки назад, реално от днес се върна в Козирог. И горе-долу до септември месец ще бъде ретрограден. А пък след това, обратно в нормален ход, най-накрая ще напусне козирозите и така кардиналните знаци ще си отдъхнат. Това са Овен, Рак. Не ли бил много добър? Що ще си отдъхват? Те ще си отдъхнат, защото те не са Козирог. Тоест, Сатурн е управител на козирозите и самите козирози най-добре се управят с Сатурн. Обаче за останалите знаци той е тежест, той е сложен. Например, Овните, те са много нетърпеливи, а Сатурн ги учи на търпение. Раците пък са много чувствителни. Сатурн ги затиска, притеснява, мъчи. Тоест, затова казвам, че за останалите, наистина, до края на годината ще бъде по-сложно. Също така, за всички, които са родени в края на кардиналните знаци, не абсолютно всички Овни, последните родени в Рака, последните от Козирога и последните от Везните, т.е. последните декади. Защото това връщане в Козирог, то е за последно, след много години напред ни очаква отново, може би 29-30, което е свързано с едно сериозно наистина преструктуриране, тъй като Козирога е знак, който се свързва с властта най-вече, с авторитетите, с авторитарния начин на мислене и на поведение, с кариерата. Така че най-добре, може би, в този период ще могат да бъдат по-адаптивни девите и тълците спрямо този Сатурн, защото при тях градивността ще се усеща. Така ли? Не, до края на годината. До края до септември е ретрограден в Козирог, но от септември до декември вече се връща нормално и напуска Козирога, отива в Водолей. От декември месец, от 17-18 и оттам насетне, две години и половина, започваме в други области да се упражняваме. Това всъщност са най-важните уроци, тези Сатурновите. Хубаво е да знаем, че понеже сега има много планети в знака Козирог, Сатурн не е сам там, там е и Плутон, там е и Юпитер, както знаем. Плюс това и Луната лека по лека отива на там. И сега на 5-ти ще има едно пълнолуние в Козирог, което... То е свързано с затъмнение. Сега пак знам, че хората се стряскат, като чуят затъмнение. Частично лунно затъмнение. То ще бъде последното по тази ос Рак Козирог. Наистина, темите за семейството, за отношенията между деца и родители, вътре в самите партньорства също, а това са теми, които ще бъдат засегнати. Проблемите с затъмненията по принцип са свързани с това, че решенията и нещата, които ние активираме или вършим по това време, или стигаме до такива изводи, те са трайни във времето. А обикновенно Слънцето и Луната и Земята в техния танц, редовно всеки месец ни образуват или новолуние, или пълнолуние. Но когато има затъмнение, то важи в 6-месечен период напред. Така че за това общо взето са свързани нещата с 21 юни, на който беше слънчевото затъмнение, ако си спомняте. И сега на 5-ти, това е периода между две затъмнения, сложен, така доста емоционално труден за много хора, най-вече пак за кардиналните. Раци, козирози, овен и везни. Това е кардиналните знаци в случая са най-засегнати. Разбира се, както казах, това в случая затъмнение няма да е от най-страшното, защото Луната влиза в един много приятен аспект с Уран. Което означава, че въпреки сложните конструкции на Козирога, който винаги иска да има рамка и да има ред и дисциплина и самодисциплина, все пак този аспект към Уран ще ни даде възможност да бъдем по-креативни, някакси да разчупим рамката, по-адаптивни. Много е хубаво, може да имаме интересни хрумвания по това време и те да са градивни.
Защото ето и Сатурн вече е в Козирог и биха могли да доведат до успешно стартиране на определен бизнес или на някаква идея в рамките на 6 месеца до края на годината. Сложните неща ще са малко по-натам, когато Марс влезе в квадратура с тези знаци и тези планети. И за сега смятам, че лека по лека избутваме затъмненията. Този месец към 11-ти Меркурий спира ретроградното си движение. Така че лека по лека ще имаме един много така спокоен период, да, на фона на цялата година. Сега, кога? Края на юли, август. Едни 3 дни ще се съберат. Месеци 3 дни, да кажем. Да. Има нещо много интересно, което също искам да кажа за водните хора. Сега, в тази година, това лято, ще имаме два пъти новолуние в Рак. Нещо ги интересно. Там в края на панела, Първото новолуние беше в самото начало и то беше на 21 юни. Със слънчево затъмнение, да. Много сложно, така доста притискащо емоциите. Сега обаче това към края на месеца, което ще е около 20. Как ще им се отрази на водните хора? Ще бъде много хубаво новолуние за водните хора, страхотно, но има време, ние ще говорим пак за него, но по принцип да знаят, че няма как да успокоят емоциите си преди да утихнат всички тези емоционални знаци, които са засегнати. А Рака, знаем, е най-свързан с вътрешната ни настройка, с любовта, с децата, с дома, с партньорствата, с грижа като цяло. И когато се случва нещо в Рак и в Козирог, това са основните теми, между които сме разделени. Кариерата, възпитанието и любовта и мекотата и загрижеността между родители и деца. Така че общо взето периода е да наблегнем на там. Много хубаво могат да бъдат разрешени сега около 5-ти всякакъв вид такива семейни проблеми, които тежат, защото това е реално последната точка по тази ос от година и половина насам. Около 5-ти, да, сега. Разрешаваме семейни проблеми. Да, ще бъдат и много е добре да се разрешат. Ще има страхотно съчетание на планетите, така че това всъщност затъмнение да не ни плаши толкова много и да не ни притиска. След него все по-добре и по-добре. Всеки ден там се развиват много нещата. Страшна седмица, малко затъмнение, малко Сатурн, Не е страшна, то никога не е страшно. Въпросът е да знаем как да я отработваме тази енергия и когато сме в синхрон с нея, нещата наистина не са толкова плашещи. Плюс това всички онези, както знаем, на пълнолуние могат да спазват диети 2-3 дни преди 5-ти. Чули, диета да 2-3 дни преди. Беше по един ден, сега вече 2-3 преди 5-ти. То е 2 преди, 2 след. Значи от утре започвайте да спазвате диета и ще отслабнете до след 5-ти. Чао, утре, 9-ти.